тебе я сам Олаф, обічам теплі прикрадки. Обічам не, Олаф! Окей, ти можеш! Так стояння! Хо-хо! Спілечки раст, маймунські скоклів! Асас, просто не внімав, куди ходіно сам добре, в сущност. Принц Ханс, от Южните острови. Обичам те. Трябва да ти разкажа за миналото си и откъде съм. Слушам те. Айдуна! Какво четете, Ваше Величество? Един датски автор. Крал Рунард, извинете, не разбирам. Дядо Рунард? Отиваме с цялата гвардия. Но те не са ни дали причина да не им вярваме. Нортулдра използват магия. Значи не можем да им вярваме. Дядо Рунард... Магията прави хората твърде силни. Самонадеяни. Ще решат, че могат да оспорват волята на краля. Магията не прави така. Това е страхът ти. На страха не може да се вярва. Този язовир ще отслаби земята им и ще ме потърсят за помощ. Ще дойдат за празненството. И така ще разберем броя и силата им. Вие ни приветствате и ние вас също, като съседи и приятели. Язовирът не подсили водите ни. Той вреди на гората и изолира севера. Да, не обсъждаме това тук. Да се срещнем на фьорда, на чай и да обсъдим решение.